самата среда на месец юни, а именно 15 юни. Изключително ми е приятно, че първият ни гост днес е световно известният дизайнер Том Диксън, на когото предстои лекция в университета по архитектура, строителство и геодезия и още други доста интересни събития за наша радост, разбира се. Той е тук при нас. Добре дошъл. Здравейте. Казваме другите теми в предаването. Милкана Делер ни помага с превода и продължаваме напред. Професор Георги Каприев ще ни представи книгата на Андреас Шпеер «Хиляда години философия. Друг поглед към философията на средновековието». След това доктор Калин Юранов ще ни разкаже повече за монографията «Принцът на Филипопол. Непознатият деспот Алексий Слав в светлината на нови извори и открития». Сега се насочваме към Даниела Лалова, за да разберем какво ни е подготвила. Здравей, Дани! Здравей, Дими! Намираме се в Народния театър Иван Вазов, а тук тази вечер ще бъде премиерата на спектакъла «Животът е сън» на световно известният режисьор Деклан Донелан. Спектакълът е в рамките на 17-то издание на инициативата «Световен театър в София», която продължава до 24 юни. Повече за спектакъла, историята в него и как се работи с такъв режисьор ще ни разкажат актьорите Алфредо Новал и Гуизалде Нуниес малко по-късно в предаването. Благодаря ти, Дани. Ние продължаваме нашата интернационална радостна среща със световно известния дизайнер Том Диксън. Сега, разговорът ни ще бъде, разбира се, напълно свободен, но все пак да кажем как стигнахте до България за наша огромна радост. Хубавото нещо на това да бъдеш дизайнер е, че много пътуваш и за мен също това е един огромен източник на вдъхновение, когато виждам нови страни и изключително се радвам, че най-накрая има възможността да дойда тук. Имаме чудесен представител тук, който представя нашите... И след като знам, че вече нашите обекти са представени тук, аз най-накрая изключително много се радвам, че имам възможността да дойда и да видя страната. Точно така. Вие Elegant Living, на тях дължим това посещение. Вие имате и до вечера в пространство на Elegant Living ще имате среща с така, публиката, най-общо казано. Но преди това предстои лекция в университета по архитектура. В каква посока ще е вашият разказ? Защото това е първата ми среща с България. Реших да я назова вчера, днес и утре. Ще говоря за своята история, за това как аз станах дизайнер, което беше чиста случайност всъщност. Защо днес? Защо представяме тези продукти? Защо представяме този дизайн? И ще погледнем в бъдещето, за да видим как ще се развива този дизайн за бъдеще. Много интересен въпросът за бъдещето. Разбира се, да започнем от миналото, защото това е важно. Много хора в България са ваши изключителни почитатели. Аз съм сред тях. Не мога да си представя, че ще изпия чаша уиски без вашите чаши, които аз притежавам. И за мен това е изключително удоволствие. Това ни прави изключително близки. Вие дори и не подозирате. Но... вървим в тази посока как човек става дизайнер, как човек развива вкуса си, защото това е всъщност голямата задача, голямата въпросителна пред всички ни, как да правим света около нас по-красив и по-забавен. Това е много голям въпрос, но разбира се, моето минало не е традиционно. Аз не минах по традиционния път. Аз бях музикант и по случайно станах дизайнер, защото си счупих ръката и не можех да свиря повече на китарата. Но аз започнах да правя неща, които ми харесваха, които всъщност се харесаха и на хората. И в крайна сметка те започнаха да ми дават, да ми плащат за това. Което всъщност стана моето забавление, се превърна в моята работа. И аз станах всъщност дизайнер, когато се научих как да заварявам в един гараж метални части и започнах да правя бързо успях да направя различни форми, различни структури. А каква беше втората част на въпроса? Каква е задачата пред вас, пред нас също, като ваши почитатели, да
правим света по-интересен през дизайна, по-смислен, да учим луковиците си на много повече вкус, така че нещата около нас да са красиви. Дизайнът, думата има много, включва много дейности. От подобряване на функционалността на един предмет до правене на красиви неща. А красотата е субективно възприятие. Ние се опитваме в момента да работим с по-устойчиви материали, за да допринесем за опазване и на нашето бъдеще и на околната среда. Но дизайнът всъщност е за подобряване. Ние се опитваме да подобрим нещата, подобрение, да напреднем в това, което правим. Безспорно прави впечатление на първо място, обаче, че вие страшно се забавлявате с нещата, които правите. Така ли? Мисля, в началото, както казах, това е професия, която ми разрешава да проучвам нови полета. Това е много хубава професия за хора, които са любопитни. И дизайна ми разрешава наистина да се потопявам в различни сфери и да виждам различни аспекти. И, например, да идвам, да съм тук в това студио в България, това прекрасно студио 60-те, и да говоря за дизайн в контекста, в културен контекст, което е изключително интересно. Колко сте мил да наричате това студио прекрасно. Това наистина има изпълва с загадка. Но ние продължаваме напред към вашите вдъхновения. Доколкото ще ви се говори за това нещо, вие имате един много интересен период, който е свързан с Италия. Ние знаем, че италианският дизайн е нещо, което принципно се счита за така някаква форма на връх, или се считаше най-малкото. Какво е влиянието ви от италианския дизайн спрямо това, което правите? Аз работя в Великобритания, която там няма много силно изразена култура на дизайн. Когато аз започнах през 80-те години да се занимавам с дизайн, аз открих италианците, които наистина дизайнът е катализатор за индустрията там. Тоест, наистина нещата от самото им създаване се подобряват. Качеството е изключително важно. И развитието на дизайна от производството върви заедно ръка за ръка с комуникацията и с маркетинг. Но освен това, на мен ми прави голямо удоволствие да говоря за дизайна, което хората не правят много толкова. Така че, седейки примерно на обяд в Италия, разговаряме, което е малко различно. Тази култура е по-различна от британската, в която ние само обядваме с един сандвич обикновено. Тоест, живота е много свързан с преплетен с работата. Така че за тях това е културен феномен, но и катализатор за индустрията. В каква посока можем да разрешаваме именно в посока индустрията? Индустриалният дизайн също е една изключително важна тема, която навлезе в живота на обикновените семейства, на обикновените хора. Как се случи това според вас? Мисля, че това не се е случило изведнъж. Това е процес. Винаги е съществувал. Всичко, което ни заобикаля, е дизайн. Всичко, което човека прави, е дизайн. Така, архитектурата, модата, упаковането, маркетинга, всичко това е дизайн. И включително неща, които не ги виждаме. Софтуера е дизайн. Така че става все по-интересна тази тема, когато хората започват да виждат какво се случва и проследяват процеса. И аз мисля, че днес с изкуствения интелект нещата стават още по-интересни, защото всеки от нас може да бъде дизайнер в крайна сметка. А това хубаво ли е? Технологиите могат да бъдат и двете. Те могат и да са добри и са лоши. Зависи от това хората какво правят с тях. Големият проблем е, че аз имам своите съмнения, що се отнася до човешкия вкус, индивидуалния вкус. И точно това ме притеснява, примерно, в изкуствения интелект, че това може да доведе до една
как да кажа, едно блато, що се отнася до всеки да си представи, че може да прави това, което не може. Тоест става сложна задачата. А и ни трябват хора като вас, които да ни насочват. Това е много голяма тема, но аз мисля, че най-големият проблем е свързан с това колко бързо технологиите се развиват. Изключително трудно е дори да говорим за технологиите днес, базирайки се на това, което знаем за тях, защото те вече се развиват, те вече са в утрешния ден. Така че би трябвало да имаме повече по-всеобхватна дискусия за това, защото развитието е изключително бързо и което прави много трудно да има регулация в тази сфера и за професионалистите да набаксат с използването на тези технологии. Също така много използва се за в престъпния свят също. Всеки се възползва от тези технологии и дава много повече власт и възможности обаче и можем и пък и, използвайки ги правилно да спасим света. Дай Боже, ако можем да го спасим, да го спасяваме, защото по-добро място не сме намерили за сега. В някакъв смисъл имаме и проблеми обаче, що се отнася до дизайна в днешно време. Вие също, ако не се лъжа, преди няколко години отказахте да отидете на Биеналето за дизайн, именно защото наблюдавате една промяна в това, то се превръща в един пазар на такъв, като народен пазар, не знам как да го кажа, Милкане. Да. Продължавате ли да сте в тази посока да мислите? Аз не мисля, че просто отказах, но по-добре е малко да си почине човек от целия цирк понякога. И в нашия бизнес има еволюция, непрекъснато нещата се случват. Това по-скоро вече нашия дизайн е по-скоро част от забавната индустрия. Ние не само обзавеждаме Луи Витон, Google, те имат огромно влияние върху начина на възприятие. Много професии, много сфери се интересуват от дизайна на продуктите. Но ние би трябвало да преосмислим как ние показваме нещата си, как ние ги комуникираме в общ план. Така че, вземайки си почивка от някои събития е добре, защото ти дава възможност да си починеш и да се върнеш по-свеж, с по-свежи идеи. Пътуването сега вече е по-забавно, защото след като ние сме направили една пауза, сега можем да ги преосмислим и да се освежим. Не се ли уморяват от всички тия пътувания? Извинявайте, това е малко е такъв клюкарски въпрос. Но аз си, защото водим свободен разговор, да му се не знае. Не, мисля, това, което уморява е Apple Security с различни закъснения, но много е освежаващо да посещаваш нови места. Така че аз изключително се радвам, че съм тук днес. Нашето щастие е по-голямо, повярвайте ми. Това е толкова такава рядкост да имаме такова виче, ще присъства. Но все едно. Оставаме да припомня нашите зрители, защото и те са хора, няма само аз тук да източвам от вас каквато информация ми се ще. 3:30 е днеска лекцията в Университета по архитектура. И кои са другите инициативи просто да тук на местна почва? Вчера имах вечеря. Очаквам наистина с нетърпение да науча повече, да опитам повече от кухнята. Много се интересувам от храната и открих, че българската храна е много по-вкусна, отколкото очаквах. Бих искал да видя малко брутализъм архитектурен, който в момента е много модерен като течение. И разбира се, лекцията,
която предстои след няколко часа, за която трябва да се подготвя. Не мога да ви губя повече времето при това положение. Много ви благодаря за това гостуване. Ще се видим по-късно. Аз със сигурност ще присъствам. Благодаря ви. За мен беше наистина удоволствие. Благодарим. Връщаме се при Даниела Лалова в Народния театър. Здравей отново, Дими. Да, тук вече сме в фоайето на Народния театър. Само след няколко часа на голямата сцена ще бъде премиерата на спектакъла «Животът е сън» на големия режисьор Деклан Донелан. Спектакълът е дело на него, както и на Никор Мерот, които през тази година имаха две работни посещения в страната ни и вече подготвя своят първи театрален проект с наша българска трупа. Те са, двама от актьорите са вече тук при мен в главните роли на спектакъла «Животът е сън», за да ни разкажат малко повече. Това са Алфредо Новал в «Мое дясно» и до него дамата Гуизалда Нуниес. Здравейте, много ми е приятно, че сте тук в София за премиерата на спектакъла «Животът е сън». Искаме се първо да си поговорим за работата с Деклан, въобще за работния процес до стигането до премиера, как премина през това цялото време и въобще това чувство да бъдете на сцената на Народния ни театър. Es un placer para nosotros estar aquí. Това за нас е също много вълнуващо да се намираме тук и да контактуваме с този театър, с неговото пространство и атмосфера. С огромно желание очакваме участието си на сцената и срещата си с публиката. Да, за мен също е голямо удоволствие да съм тук. Да се надяваме, че ще дойдат много хора, че залата ще се напълни там, откъдето идваме. Има много театрална публика, така че се надяваме и тук така да бъде. Това е вашия прочит на спектакъл, който и на тези, датира от много-много време насам. Как го преживявате днес в нашето съвремие? И да ни разкажете малко повече за вашите персонажи, започвайки от вас. Но преди до актуалидат, ке ме подриан десир де лос персонажес, ке стан хасиендо ен ел сценарио? Bueno, mi personaje es Clarín. Моят герой е Кларин. Това е персонажа, който е, така да се каже, пиколото или слугата. И той прави връзката между зрителя и героя и публиката. Аз съм, така да се каже, връзката между публиката и персонажите, които играят на сцената. Кларин. Y mi personaje es Segismundo. Apacasam Segismundo. Който от 25 години е закрит, затворен в една кула. И неговия баща Василий иска да го извади от кулата и директно да го хвърли сред народа. И да разкажем за нашите зрители малко повече и за историята, която седи зад вашите герои, въобще в спектакъла. Точно с цел да ги поканим и тази вечер. Pues Segismundo. Segismundo es el hijo de Basilio, que es el rey de Bolonia. Es краля на Болония. Por un vaticinio de los hados. Поради стечение на обстоятелствата и на съдбата, той е затворен в една кула, защото орисниците са казали, че той ще донесе много лошо царуване, ще има много лошо царуване. И 25 години по-късно той си дава сметка, че трябва да има наследници, трябва да го извади от кулата и да го заведе сред народа. Но ще видим как ще реагира Сегизмундо, когато бъде освободен, как ще се държи сред хората, как ще общува с останалите хора. Е, това е горе-долу развоя на събитията около моя персонаж. Въобще за работата със самия Деклан, той е човек, който се фокусира върху самото изкуство на актьора, актьорската игра, не толкова върху режисьорския прочит. Как въобще се работи с него и как самите вие преживявате цялата история, целият сюжет извън вашите персонажи, разбира се? Toda la vida de sus personajes. Sí, la experiencia con Declan ha sido única. Питът с него е уникален и продължава да бъде уникален. De una manera
muy con un amor y con una a los actores, огромна обичка към актьорите, но ни дава огромна свобода, което означава за нас огромна отговорност за работата, която ще свършим, да покажем колко сме зрели като актьори и всеки ден ние създаваме един нов живот всеки ден на сцената, с излизането си на сцената. И нашия стремеж е да направим спектакъла в тесен контакт с публиката, за да разбира тя какво става на сцената, какво се случва. Споменахте ме на публиката и тъкто към финал на разговора, ако може ни разкажете повече за вълнението да бъдете пред българската публика и то само след няколко часа. Се сентен емоционалос пор ел контакто ке тендран кон ел публико булгаро. Yo estoy emocionadísimo. Аз съм изключително развълнуван. Имам огромно желание да се срещна с българската публика на този спектакъл. Много се надявам и желая да вляза в контакт с тях и да се получи тази обратна връзка с публиката, която е толкова важна за актьора и за спектакъла. Един късмет, който имаме ние с този спектакъл, е, че имаме възможност да излизаме извън Испания и да се срещаме с публика от най-различни страни. Днес се срещаме с българската публика в София. Жалко, че ще бъдем толкова малко време тук. Благодаря ви много и на добър час. Каним всички тази вечер от 19 часа на голямата сцена на Народния театър. Премиера на спектакъла «Животът е сън», а освен това на 17 юни на онлайн платформата на фестивала Световен театър в София може да бъде видян още един спектакъл на Деклан Донелан, който носи заглавието «Крал Юбил». Каним всички. Това е всичко от нас. Дими, към теб. Благодаря ти, Дани. Ние сме в студиото с поне един зрител на тази вечер на «Живота е сън». Професор Георги Каприев е при нас. Добре дошъл. Темата обаче не е свързана с театъра този път, а с книгата «Хиляда години и философия». Друг поглед към философията на средновековието на Андреас Шпеер. Професор, добре дошъл първо. И да кажем, че средновековието е в ярки кавички, когато хората прочетат тази книга. В ярки кавички ние много отдавна, българските медиевисти, го пишем с малка буква, подобно на античност и ренесанс. Точно така. Тук в тази книга се казва на едно място средновековието и измислица. А книгата на Андреас, нека кажем кой е Андреас Шпеер набързо. Много е важно. Той е роден 57 година. Завършва философия 82-а. Защитава дисертация при Клуксен 86-та. От 88-а е научен секретар на Томас институт. 90-те години имаше такива къси турбуленции в биографията му. 2001-а мисля, че стана професор в Вюрцбург. От 2004-та е директор на Томас институт в Кьолн. И успя да го превърне в най-авторитетния, най-големия, най-работещия институт за средновековна философия в света. Андреас е много вързан с България, или ние сме много вързани с Андреас, както искате. От 90-92 година работим заедно. Свършили сме Вие колкото сте свързан с него, мисля, че това е тази връзка. Свършили сме огромни колеса, няма да занимавам зрителите, но нека да кажа, че е доктор хонорис кауза на Софийския университет. И има още една преди това преведена книга, 11-та година, пак от мен преведена. Тази също е мой превод. Точно така. Той трябва да ви е лично благодарен и дребен подарък поне да ви донесе за това, което сте направили за неговата популяризация в България. Ще отида да си го взема. Точно така. Към тази последна работа да се насочим за «Хиляда години и философия». Много са посоките, в които можем да тръгнем и в които той мисли по един, смея да кажа, непрощаващ език използва, което не е никак лесно зачетен, но пък е много важни са последствията, които остават като усещане. Да, това е резюме на едни подходи, които ние се опитваме наистина да прокарваме в последните много повече от 20 години. Кои сме ние? Андреас Шпеер е човека, който държи в ръцете си може би най-мощната академична мрежа в хуманитаристиката в света. Става дума за покриване на глобуса. И става дума за хора от близки поколения, които се посветихме на друг поглед към история на философията. Това, между другото, означава и към философията. И в частност на пусто да остане така нареченото средновекове. Термин, измислен от Франческо Петрарка, абсолютно идеологически, който ти обяснява, че
имало една такава светла ярка античност и едно светло ярко съвремие, в което перманентно живеем. А помежду им някаква тиня от обскурантизъм локва. Нищо подобно, разбира се. Още самото това вече се откъсва, отхвърля възможността да се видят непрекъсващите корени на средновековната философия с античната. Бунта, който е в център на цялата работа, т.е. ядрото на цялата работа, е отхвърлен на статичната линеарна историография. Историческото мислене, завещавано от 19 век и цъфтящо до ден днешен, тук там е връзващо. Става дума за една прогресистка линия, развитието на някакъв един корен, от който всичко никне и расне с времето, израства. Всичко, което е около този корен или около тази линия единствена, се отхвърли като отпадък. Което, разбира се, изключително простотия. Сега, акцента, който Андрея специално за средновековието слага, а това е многоезичието, многокултурието, многогласието на средновековието. Става дума за една поне четириезична култура. Разбира се, латински, гръцки, но арабски. И до голяма степен еврейски, макар че еврейските философи от това време, голяма част от тях пишат на латински. Тук той е взел една карта от наш колега. Взима. Това са пътища на знанието през средновековието. И спокойно може да видите, че Западът е бедна и роднена в тази история. Всичко това свързано с Париж, тук с Оксфорд, ако щете, Кьолен и така нататък. Погледнете какво става тук и тези тънки линии на Запад. Но тази латиноцентрична, европоцентрична и точно поради това националистична историография, била тя политическа, била тя на науката, е нещо, от което ние си патим и се самообедняваме чрез нея, оставайки в нея. Така че акцента е върху тази анализ на мрежите, анализ на констелациите. За това си говорим. Мрежови анализ и констелационен анализ. Взимане на контекст, влизане в контекст. Философията не е нещо, което расте на върха на някакво вълшебно дърво. Тя е вписана в своя социален и културен контекст и ако ние не ги знаем тези работи, нищо няма да разберем от тази философия. Впрочем, нашия метод, развиван тук, известен под името на Цочо Бояджиев, така наречен е културологичен, тук може да си го откриете съвсем спокойно. Акцента върху тези разноезични, многоезични, многокултурни констелации поставя под въпрос датирането. От 19 век, например, знаем, че кога свършва средновековето? Как кога? На 12 октомври 1492 година. Защото тогава, видите ли, са открили първите земи, които ще се установи, че са американски, и на другия ден всички медии са го съобщили на Европа, нали? Как не? Тъкмо, гледайки това многоезичие, ние не можем да датираме. Той много агресивно се нахвърля върху опита за хронология в Юбервеговия курс по история на философията, в който аз имам издаден том за Византия. Той е цитиран тук точно за да покаже, че не може да говорим за такива граници 7-15. Просто не може. Става дума за един континуитет. Нищо в културата не става от днеска за утре. И от тук вече погледа към така наречената средновековна философия. Той казва, има две стратегии за нейната защита. От една страна е философия перенис. Нали? Това е философията на философията. Всичко останало е упадък, което е глупаво. От друга страна, вижте колко полезни работи може да допринесем за сегашното философско диредже. Това, между другото, е сериозно и се ползва. Такива методи, особено постмодернизма се оказа много, много продуктивен с оглед на такъв тип кореспонденция между идеите в различните епохи. Но той казва, вижте какво, дайте според собствената му мера да го гледаме това време, за да може да бъде нашата привилегирована гледна точка спрямо съвремето. Нещо, което ние също говорим от 30-40 години. Да, в България. С променлив успех, но що се отнася до научните постижения, със сериозен успех. И нека да добавя нещо. Ще цитирам едно изречение. Той казва така. Преводите и превеждането, защото става дума за актанти, които са не просто всякакви науки, свързани с философията, които днес лека ръка се твърди, че не са философски. Аритметика, астрономия, астрология и така нататък. Медицина.
Но понеже актанти при нас, разбира се, и библиотеките, скрипториите, после печатните машини, търговците на книги, библиотеките и така нататък, той казва така. Преводите и превеждането стоят не без основание в центъра на историите за преплитането, защото това е думата. Превеждането е при това не мимоходно начинание. Само текстове, които са превеждани, разгръщат широка културна и научна действеност. Сега, тази книга излезе в едно от дъщерните издателства на Брил в Ментис, средата на март 23-та година. Тази книга излезе в края на май 23-та година. Е, за това си говоря. Това е оказване на въздействие, това е оказване на влияние и това е жива демонстрация на комуникацията, за която става дума в тази глобална мрежа. Науката винаги е била глобална мрежа. Това за сведения на някои местни умници. Да, има такива. Чувал съм за тях. Да помогнем на нашия зрител да се ориентира и в това, което му предстои, що се отнася до опцията наистина да се научи да чете философия през контекст. Защото това е изключително важно, което много често. Това е абсолютно задължително. Една бела, станала в западната философска култура през 12-13 век, се опитваше да ни внушава, казвам опитваше, защото това е, се преодолява на Запад вече повече от 50 години, че философията е аисторична. И там, където се хване някаква апълен абсурд. Това, за което ние говорим, е за историчното като структурен елемент на философското. И в този смисъл може да се чете, разбира, всяка философия. Всяка. Средновековната не бива да се подценява. Той тук говори за две неща. От една страна това е слабата и силната универсалност на философията, като силната е тази, която се опитва да мине отвъд границите на разумно постижимото. С увереност, че това едва ли ще стане, но опита си струва. От друга страна, през цялото време ние говорим, той говори, търси се, така да се каже, общото, онова, което го прави възможно, условието за възможност, универсалността на разума. Универсалността на разума, на човешкия разум, който на всички езици, във всички култури си остава човешкия разум и работи по свои строги правила. Така че много работа ги чека нашите млади колеги, ако случайно послушат какво им говорим. А ако случайно не послушат, ще продължават да си бълбукат нещата от 19 век и да стават все по-скучни. Да, то 19 век е някакъв мракобес, нали? Не, не е мракобес. Тази национална обсебеност просто е изключително измъчва. Това е било либералният дух на времето. Това е най-либералното нещо. Еми днес той се превръща, виждате в какво? Еми виждам. Крайният либерализъм се превърна в крайна ретроградност. Да. Не в консерватизъм. Точно в ретроградност. Така. Консерватизма е иновативен. А това, което виждаме тук, какво е? Потури и Гайтани. Боже мой. Това е заболяване. Това е заболяване, от което ще се лекуваме трудно. Да обобщим нашата толкова приятна среща, професор Каприев. Това е една книга, на пръв поглед, малка. Тя е малка. Това е качество. Но тя не се чете бързо. 155 страници не се чете бързо. Тя е написана без подсладители. Тоест безмилостно. Тя е написана на строг на учен език. И в нея има една... доста революционна линия, да кажем. Да, която е много важна. Да, има революционна система на мислене. Да. То не е само линия, която, повтарям, се споделя от водещи изследователи в нашето време. И много силно се надявам тя да стане и меродавна. Впрочем, тя вече практически е меродавна. Да, за тези, които обаче, нали, дето казвате, и за колегите, и тези, които все пак се гмуркат малко по-надолу. И те останалите да се не... учат. Да, защото да драскаш по повърхността някакси вече е достатъчно така недостойно, можем да го наречем. Ще имате ли среща с публика, премиери на книгата? Това забравя да питам, не знам. За сега не сме говорили такова нещо. Не, че толкова важно. То сега хората стягат да ходят на море. Какво ще правят на това студено море, не знам. Ако въобще правим нещо... В Бургас, например, винаги е приятно, професор Каприев. В Бургас винаги е приятно, дори през зимата. Даже зимата е по-приятно, отколкото през лятото. Така, но, че какво говорим? Но това е местен патриотизъм, който виждате в момента. Точно така. Но ние трябва да подкрепяме и патриотизма. След 19 век всичко е различно. Много благодаря за това, гостоване. Поздравление за...
този много, много сложен превод и работата, която сте свършили, просто мога само да си представям, и то за този срок, който... Бързичко. Да. Айде да признаем на публиката. Аз притежавах ръкописа преди да излезе на немски. Аз се досетих за това, но не исках да ги поставя в неудобна ситуация, но след като вие си признавате... Тя показва мрежите. Да, мрежите точно така. Лапиовра. Много благодаря. Да нови хареса постановката до вечера в Народния театър. Ние продължаваме към друга сцена, сцената на Зала България, където ще излезе цигуларят Дмитрий Ситковецки в следващите два дни, 16 и 17 май. Ситковецки ще работи с изявени студенти от Националната музикална академия в майсторски клас. Той е един от онези музиканти, които умеят да превръщат всеки проект, всяка програма в истинско събитие. Дмитрий Ситковецки, цигулар, диригент, прочути със своите авторски транскрипции. Продължава да бъде желан гост на най-престижните сцени и фестивали вече повече от 40 години. Ренесансова личност с богати познания и интереси във всички сфери на музиката, той продължава неуморно да изнася концерти, майсторски класове, както и да бъде част от журито на някои от най-големите конкурси за цигулари в света. Израснал съм в музикално семейство и музиката винаги е присъствала у дома. Въпреки че баща ми си отиде млад, на 30 годишна възраст, успя да ми предаде любовта и отношението към музиката. Майка ми е прекрасна пианистка. Тази година ще навърши 95 години и продължава да обожава музиката. Винаги си говорим за различни композиции и това е прекрасно. За мен родителите ми бяха златната двойка на съветската музика в онези години. Израснах в среда на велики музиканти, които бяха като семейство за мен и родителите ми. Благодарен съм на целия опит, който ми предадоха във времето. Майка ми е истинското вдъхновение. Тя свиреше всеки ден и ме научи, че трябва да подхождам към нея с любов, отношение и търпение. Научи ме, че музикантите са пазителите на духовния огън, без който нито една нация не може, и аз истински вярвам в това. Игор Стравински е несъмнено един от колосите на 20 век с огромно влияние върху поколения творци. Всички музиканти, около които съм израснал, го наричат композитор на 100-те стила. Той преминава през различни периоди, постоянно изненадва с неочакваните завои в творческата си естетика, но запазва своя винаги различим почерк. Характерът му е сложен и често неузнаваем, и това се усеща и в произведенията му. Рядко признава друг композитор, освен себе си, за добър. Въпреки това, истински се възхищава на Чайковски, и това се усеща в произведението, което ще изпълним тази вечер заедно с Софийската филхармония. Ще представим «Дивертименто за цигулка», в което силно се усеща влиянието на Чайковски върху Стравински. Имам особено специално отношение към това произведение. Истински се вълнувам, че ще се срещна с българската публика, защото никога не съм бил тук преди. Обиколил съм буквално целия свят, но вълнението ми за тази вечер е много силно. След това ми предстои и среща с публиката във Варна. Нямам търпение. По време на престоя си в София, Ситковецки ще работи с изявени студенти от Националната музикална академия. Цигуларят се включва с майсторски клас в проекта «Уроците на големите» – майсторски класове на солистите на Софийската филхармония. Следващата ни изключително интересна за мен, надявам се и за вас, уважаеми зрители, тема е свързана с монографията «Принцът на Филипопол. Непознатият деспот Алексей Слава в светлината на нови извори и открития» на доктор Калин Йорданов, който е при нас. Добре дошъл. Здравейте. Епичен труд, господин Йорданов. Голяма работа. Колко време отне това чудо? Ами, близо 5 години с целия изследователски период, анализ и писане.
Да, това си говорихме преди ефир. Той човек само като види историографията и му иде да се легне и да се завие в ембрионална поза, къд, през какво сте минал. Но разбира се, вие това го правите с огромна любов, с огромно уважение въобще към исторически, археологически, цялостния поглед към една епоха, която разклатено познаваме най-малкото. Ето аз, дали като човек историк завършил съм, да ви кажа, айде, да не казвам две трети, ама поне половината от тия неща още не съм подозирал. Да, действително, получи се едно мащабно изследване и в крайна сметка тази монография доказва така един принцип в нашата наука, историческата наука, че появата, откриването и въвеждането в оборот на нови исторически извори или пък археологически открития може да промени фундаментално представата ни за миналото. Такъв е и случая с фигурата на сравнително иначе добре познатия ни деспот Алексий Слав от владетелския род на Асеневци, управител на Родопската област и Източна Македония. Но ето, че имах щастието да попадна на нови документи от папската канцелария, по-точно писма на папа Хонорий III, които разкриха променят контекста, нов поглед към тази историческа фигура и неговата история, генезиса на неговото княжество, неговата генеалогия, границите на неговото владение. Това са едни любопитни папски писма, които разкриват конфликта на деспот Алексий Слав, непознат до този момент, с експанзията на Римската католическа църква в Югоизточна Македония и Югозападните Родопи, които са по това време пък владение на деспота под латински суверенитет. Преди да влезем в тези изключително интересни и много важни за нашата история, въобще човек да в тази тъмнина, в която се движим през, да кажем, 13 век, защото има такава, няма какво да се лъжим, няколко думи да очертаем пред нашите зрители за самия деспот, за неговата проекция върху българската история, не само българската. Като цяло, моето изследване, както споменах, разкрива един нов образ на деспот Алексий Слав, съвършено различен от традиционната до този момент историографска представа за тази личност, която до сега го представяше като племенник или сестреник, син на непозната от изворите, предполагаема сестра на първите трима асеневци, Асен, Петър и Калоян. И като такъв, изпратен в последствие от цар Калоян, като областен управител на Родопите, в които в последствие той се отцепва като самостоятелен владетел след сблъсъка му с цар Борил. Но това ново изследване поставя нещата в различен контекст. Първо, чисто генеалогично се извежда една нова хипотеза за родословието на деспот Алексий Слав, която го представя вече не като племенник на първите трима асеневци, а като син на техния първи братовчет Иванко, убиеца на цар Асен. И по този начин като един съперник, враг на този клан, управляващ в Търново на Асеневата фамилия, който в последствие, в крайна сметка, формира една, можем да го кажем, нова паралелна българска държава на юг от Балкана в Северозападна Тракия, Филипополската област, Родопите и Източна Македония, където формира и една нова българска владетелска династия в лицето на Иванко и Алексий Слав и неговите наследници. Една династия, която произлиза от сребрена линия на фамилията на асеневци, управляваща в Търново, съперничеща си с нея, връждуваща с нея за царската корона в новосъздаденото българско царство, свързвайки се същевременно с враговете на българската държава по това време в лицето на първо на византийските императори в Константинопол, и в последствие на латинските императори в Константинопол и в последствие неовизантийските императори в Солун, търсейки легитимация, политическа легитимация през политическите си и родствените си връзки
с тези императорски фамилии. Защото има и такива, които да. Също много интересно разкриват. Самият деспот Алексислав действително става след 1208 година сюзерен. Васал на латинския император Анри дю Фландър, брат на небезизвестния Балдуин Фландърски, и се жени за негова незаконна дъщеря. И като такъв най-вероятно получава и Филипополската област, след като латините си взимат след реванша за Адрианополската битка, Филипополското сражение, при което те отвоюват Северо-Западна Тракия заедно с Филипопол. Той получава тази област от своя сюзерен латинския император и съответно Тъст. И на базата на това вече го срещаме в тези новооткрити извори като с титлата принц на Филипопол. Изключително интересни са тези неща. Наистина те остават някакси в страни от общият ни прочит на историята, който е общо, дори защото се отнася до професионалното отношение към тази прекрасна наука и хоби за мнозина и какво ли още не. Но историята на принца на Филипопол, както съвсем правилно сте нарекли тази книга, наподобява един доста сериозен сюжет, който спокойно можем да приобщим към Игра на тронове или каквото си да сме, защото аз не искам да уевтинявам разговора, но това е едно към едно. Тук се вижда каква е битката за оцеляване, какви цени се плащат, каква следа се оставя или пък тя се заличава след това. Точно така. Да размишляваме в тази посока, защото мащабите на тази фамилна драма, свързана с владетелските родове на България по това време, има Шекспиров мащаб. И действително можем да я определим като една средновековна балканска игра на тронове. Защото виждаме две сребрени линии на един могъщ владетелски балкански род в лицето на Сеневия, които си съперничат, които враждуват, които влизат понякога в политически съюзи. И тук няма лоши и добри, това да кажем. Няма лоши и добри. Така, всички така, се борят именно, за доброто именно, на своята именно. Общност, доброто така, на България, каквото ли означава България в този период. Така е, защото тази новосъздадена паралелна българска държава, както и възобновеното българско царство от Асеневци на север от Дунава, в крайна сметка се стреми да освободи старите български територии на юг пък от Балкана, от властта на византийците или пък на латините в последствие. И в тази идея за освобождаване и обединение на старите български земи, съответно тези два серебрени рода се сблъскват. Това е политиката, разбира се. Има и, разбира се, нюанса на кръвната връжда, на вендетата, защото, както споменах, се оказва, че най-вероятно деспот Алексислав е син на Иванко. Именно по тази линия, именно по тази линия, в последствие пък се сблъсква и с цар Иван Асен II, един също непознат до сега факт, който бе изведен като хипотеза от мен, благодарение пък на новите археологически открития в славовата столица Мелника, където бе идентифицирана фамилната му гробница, в която са положени едновременно той заедно с втората си съпруга и две от децата си, починали едновременно, внезапно при неизвестни обстоятелства около 1230 година. Което пък съвпада с големите събития, които да. Разтрисат Балканския полуостров от това време, да. Битката при Клокотница. Сблъсък, при който отново деспот Алексислав се оказва от другата страна, този път в лагера на епирския владетел и солонски император Теодор Комнин, като негов съюзник и негов роднина. Той се жени пък за негова племенница. Точно така. Играта продължава. Да, всичко е в посока това да останем независимо, това да създадем паралелна България или с идея да стане една голяма България. Всеки се бори за голямото. Точно това така. Казвам и няма лоши и добри. Това е абсолютни сделки. Тази археология, която ви представяте, е изключително интересна. Мелнишката посока, манастира Света Троица, ако не се лъжа, се казваше... Параклиса Света Троица, при манастира Света Богородица. Света Богородица, точно така.
изключително интересни неща, които изведнъж се появяват, да, защото то в Мелник не може само да ядеш някакви шкембета. Тези археологически открития дадоха нова, съвършено нова посока. Включително гробния инвентар, който имах щастието да анализирам, благодарение на помощта на професор Нешева, разкрива непознатата до този момент рицарска инициация на деспот Алексислав. Той е бил посветен в рицарство от своя сюзерен и тъст Анри дю Фландър. Да, ние си имаме истински рицари в... И получава съответно рицарски и сеньорален герб от своя сюзерен, който пък намира отражение в една от съдините. Една чаша, да. Погребална чаша, на която е изобразен неговият герб, който има щастието. Точно да така, идентифицирам. И то е точно в духа на латинска традиция, прекрасно, изключително точно интересно. Така, да. Говорим за една изключително драматична фигура, която така преминава кометно, странна дума ми хрумна, през българската история, за да ни разкаже още повече за нас самите, за нашето собствено сбиване в историята, за нашата собствена карма ли е, участ ли е, нещо, в което ние трябва да намерим себе си, без да бъдем увълчени, нали, в една посока или друга посока, просто да видим широтата на нашия исторически път като народ. А има и много културни отражения. Ако искате с това да обобщим, защото те са всъщност, които остават на времето. Значи, тази среща на изтока и запада в епохата на кръстоносните походи и пристигането на четвъртия поход на Балканите, създаването на Латинската империя, през фамилните връзки, които се създават между новите владетели на Константинопол и Солон и местните български феодали и владетели, включително и в лицето на деспот Алексислав или пък на цар Борил, стават проводници на един любопитен културен синкретизъм, дори бих могъл да го нарека, защото в някои така емблематични паметници на българското изкуство от това време можем да доловим, реални влияния на латинската култура по това време и на готическата естетика. Става въпрос за Боянската църква, разбира се, за нейните стенописи от 1258-1259 година, в които съвсем отчетливо се срещат тези влияния. На базата на моята дългогодишна работа в този емблематичен национален и паметник на световното културно наследство, имах възможността да така направя едно задълбочено изследване, да предложа нови хипотези, включително за идентификацията на ктиторицата Десислава. Десислава като непозната до този момент предполагаема дъщеря на деспот Алексислав, именно от брака му с латинската принцеса. Абе, ние да препоръчаме нашите зрители да прочитат тази книга, защото тя наистина ще ги хвърли в джаза, най-образно казано, за нашата история. Поздравления за този труд. Изключително интересен. Благодаря. Написан на един език, който е напълно разбираем, без никакви така пропадания, които човек може да се обърка. Много ясно, много четливо. Браво, поздравления, на добър час. Благодаря ви. В следващите минути ви представяме Алекс Витков и Валентино Бабат, които заедно формират българо-филипинското дуо Xander and V. She a customer I love, I can run because she got me. And I dance on the stress, but I seem to make her happy. Nah. Tear my heart up in the sky, all she wanna do is fly. Tear my soul like it is granted, man I wish I never die. Алекс Витков и Валентино Бабат са музикантите, които стоят зад българо-филипинското дуо Xander and V. Водени от страстта си към западно звучащата музика, те създават своя, като съчетава стиловете R&B, хип-хоп и поп с джаз и фънк елементи. Записват дебютната си песен на име Either Way в края на миналата година. А само няколко месеца по-късно, дуото записва и втората си песен All Night Long.
My story goes one way, two ways, good way, bad way still. I imagine me and her, you can tell something different. С Алекс в началото обсъдихме стиловете, които искаме да се гмурнем в, и в един момент решихме, че може би най-интересното нещо, което може да направим в България, е да именно да съчетаем и да махнем всички граници на стилове, които може да се появят по пътя ни, и решихме да смесваме всякакви различни неща, докато в един момент не стигнахме до нашия звук. Първият сингъл, който направихме, всъщност е Either Way. Трябва изключително да благодарим на нашият музикален ко-продуцент Денис Попстоев, защото така той е човек, който, аз много обичам да казвам, шлифова диаманта на нашите песни и парчета. Без него тези песни нямаше да звучат по този начин. Всъщност за Either Way, за клипът, екипът беше доста малък. Женя Тулчи се казва оператора, с който снимахме. Имахме буквално просто един оператор, един осветител. Така направихме целия клип, за разлика от вторият ни сингъл Night Long, в който събрахме доста голям екип, около 15-16 души, където имахме и хореограф, и режисьор, и оператор, и асистент, и масовка. Въобще много мащабна продукция стана, мисля, че двамата така не очаквахме, сме много радостни и изненадани въобще от цялото това нещо. Първите стъпки, които предприемаме, когато създаваме една песен, е винаги, поне така се е случило, се събираме в нас и започваме да предлагаме идеи. Карваме се в една зона, атмосфера, в която започваме да обменяме идеи, започваме да импровизираме, започваме да буквално да си джемим върху нашите предложения. И в един момент се случва така, че стигаме до една идея винаги. И след това започваме да пишем текста заедно, когато Алекс малко повече навигира посланието зад самия текст. Нашата музика така е доста необятна като стил, нали, смесва доста стилове, има фънки джаз елементи, но със сигурност се насочваме така повече към поп и R&B звученето. Това е нашата идея. Вдъхновяваме се от артисти като Silk Sonic, като Brass Tracks, като Prince, легенди като Prince, например. И така нашата музика е доста инспирирана от тях. Смятаме за това, че това са нашите стилове. Като целева аудитория не мисля, че имаме някаква конкретна, по-скоро всеки човек, който така усеща нашата музика и може да се докосне до нея, ще се радваме да ни последва навсякъде, където може, и да ни подкрепи, защото за нас това е най-важната публика, хората, които наистина разбират нашите послания и нашето звучене. И ние имаме послание към вас, уважаеми зрители, да сте живи и здрави и утре отново да сте пред националната телевизия в 11 часа, когато започва Култура БГ. Сега предстоят новините.